личности в пантеона на българската история, които са приети за емблематични. Без да се замисляме в какво е харизмата, без да си даваме отговор какво са направили конкретно те, което ни величае като българи, по някой път, като че ли ги поставяме там, високо на лавицата, където те прешасват от историческите спомени и от нашата формална почет. Без да се връщаме към пулката на техния живот, без да се опитваме да търсим съзвучието на съвремието и техния пример. Такава е личността на Антим Първи, първия български екзарх. Екзарх Антим Първи е първият български екзарх, виден политик и общественик, останал в историята най-вече като борец за независимостта на българската църква и за засилване на нейната роля като обединител на народа. Роден през 1816 г. в Лозенград, източна Тракия, със светско име Атанас Чалъков. През 1837 г. приема монашество в Килендарския манастир. През 1843-44 г. учи в най-реномираното светско училище в Османската империя, Великата гръцка народна школа в Цариградския квартал Курупишме. Днес отново ще се опитам да ви запозная с нещо интересно. Една известна личност. Известна за малко хора. И това е екзарх Антим Първи. Какво е първото нещо, което ви идва на ум, когато чуете екзарх Антим Първи? Това попитах няколко човека. Но нека да видим какво ще ни каже Google по въпроса. И така, първото нещо, което откриваме всъщност е, че Антим Първи е виден български духовник. Това е всъщност, което чухме от много хора. Нека да видим. Здравейте, добър ден! Здравей! Можете да ни кажете нещо свързано с Антим Първи? Екзарх Антим Първи. Славен български духовник, който живял, мисля, че в периода 1816-1888 и е завършил Духовната академия в Москва. Че първи е най-благодарен. Друго нещо, което знаеш? Екзарх Антим Първи. Мисля, че той беше първият български екзарх. Колко знам, е роден в Лозенград. Известен като обществен виден политик също. И че първият български екзарх е умрял през 1888. Първият български екзарх. Друго нещо? Какво? Участник в Първото Велико народно събрание. С учредяването на българската екзархия през 1870 година всъщност това е първата призната национална институция и то в етническите граници на българите. В тези територии, за които живее повече смесено население в Македония и Тракия, е предвиден плебисцит, т.е. народно привикване. Затова част от населението към изостарянето на патриаршията и да премине към българската екзархия. Допитването след като минава, по един ясен и категоричен начин става ясно, че териториите са изцяло населени с българи там и те категорично заявяват, че искат да бъдат в границата на българската екзархия. През 1871 година се свикват закон на Народен събор, на който се взема решение за екзарх да бъде назначен Антим Първи, за първи български екзарх. Сега доста спорове има още тогава и противоречие относно неговата кандидатура, тъй като до тогава той не е най-активният идеен участник в национално-църковните борби. Напротив, кандидатурата като че ли на Иларион Макарополски изглежда много по-логична
тъй като самия той е най-яркият представител на тази борба. Той извършва великденската акция от 3 април 1860 година и съвсем очаквано той е трябвало да застане на начало на Българската църква. Може би неговата кандидатура е отхвърлена поради опасенията на великите сили на високата порта, че той ще отстоява много активно и ярко принципите на българската национална идентичност и самостоятелност и може би са виждали в лицето на екзарх Антим I една по-спокойна и балансирана фигура. Може би фигура, която по-скоро ще бъде оръжие в тяхните ръце. Но това не се осъществява. Напротив, цялата после дейност на екзарха показва, че той активно се включва само за борбата на българските интереси и той не е само духовно лице, но и участва активно в обществено-политическия живот на страната. Мисля, че всеки българин трябва да знае, че той е радетел за това, за една самостоятелна българска църква, тъй като по това време църквата е била подчинена на Цариградската патриаршия. И именно борейки се за това, турското правителство и постигайки тази своя цел, турското правителство след априлското въстание го заточава в Мала Азия. Но връщайки се, този родолюбив патриот и родолюбец продължава своето велико дело и той е един от първите председатели на Великото народно събрание. За мен екзарх Антим I, че той е една обединителна фигура на България, в смисъл такъв, че той е един от борците за църковна независимост. Но по-точно, за да има царство една държава, тя трябва да си има свой патриарх. Следователно, тя трябва да си има самостоятелна църква. И може би за мене екзарх Антим I е точно тая фигура, която се е борила не само за църковна независимост, но и за самостоятелна българска държава. Не само самостоятелна българска църква, т.е. за църкване в Вселенската патриаршия, но и за самостоятелна държава, която си има своите закони, своите правила за развитие и за съществуване. Време на априлското въстание сърцето му загърчи буквално от потрес, съчувствие, страдание, жал по хилядите български жертви. Макар и неучастник в априлското въстание, той намира своя начин да изрази неготованието си, протеста си срещу безчинството, срещу потъпкването на човешките права, срещу кървавата разправа на въстаналите българи. Екзарх Антим I пише писма до всички европейски дипломати, в които описва кланетата на априлското въстание. Такова писмо ще напише и до руският император, в което поставя безапелационно изискването за помощ, с мотива, че ако сега Русия не се притече да освободи българите, да спре тежкото гнето на игото, българите ще бъдат заличени като славянска нация. Руският император Александър е строгнат искрено. Резолира писмото на Антим I да се освободи България. Дали само това писмо е бил конкретният повод? Знаем, че историците обикновено разглеждат освобождаването на България и като велик държавнически подход от страна на Русия към европейската история и прекрояването на територии и влияния. Но безспорно трябва да признаем, че емоционалността на Антим се е предала като отзвук на руският император. И все пак славянството има своите именно такива човешки корени. Можем да допуснем, че красноречието на екзарха е накарало императора най-накрая да вземе своето решение. Точно заради тази си дейност и той привикан на Цариградската посланическа конференция през 1876 година, на която е трябвало да произнесе реч, едно благодарствено писмо, един вид от българите към турския султан. Той отказва. Един вид да се откаже едва ли не от факта, че в България са ставали такива зверства
Той отказва, заради което е свален от поста на екзарх и заточен в Малазия. Всичко това става през лятото на 1877 година. За няколко месеца е заточен в Анкара. След освобождението на Руско-турската освободителна война, той отново се завръща в своята родна Вилинска епархия. Тогава, през 1879 година, става председател на учредителното събрание, което приема проекта за конституция и в последствие председател на Първото Велико народно събрание, което пък приема за български княз Александър I. Сещам се, че е един голям родолюбец и патриот, а на нас тези чувства в момента доста ни липсват на българите. Това се сещам. Екзарх Антим I е не само глава на Българската църква, но е виден обществен и политически деец, който оставя трайна следа в политическия живот, който участва активно за съхраняване и запазване на българската национална идентичност. И самият той е погребан в една от църквите във Видин, а след смъртта си той завещава своето цяло състояние за направата на читалище в града, църквата Свети Димитър в града и едно училище, което и до ден днешен носи неговото име. И така, обикновено свързват неговия живот и неговото дело с тази формулировка. Водач на нацията. Безспорно. Най-характерното, най-силното, най-яркото деяние в неговия исторически път. Но дали е само това? И така след едно дълго проучване установихме, че младите хора днес се интересуват много малко за нашата история. Не просто се интересуват. Те почти не знаят нищо. Затова призовавам ви, млади хора, има няколко изречения, които трябва да запомните за екзарх Антим I. Нека да запомним, че той приема монашеството в Хилендарския манастир. На 16 февруари по стар стил или на 28 февруари по нов стил 1872 година той е обявен за първият български екзарх. Играе съществена роля за изграждането на екзархия и културно-просветното издигане на българския народ. Призовавам, бъдете отворени към историята. Освен много тежка наука за учениците, се оказва, че това е една много интересна наука. Нека да бъдем готови да приемаме историята такава, каквато е. Да знаем нашите корени, откъде произлизаме. И нека името на екзарх Антим I не бъде за нас просто име на училище в нашия град. Нека да знаем повече не само за него, но и за другите ни културни дейци от миналото.